Здравейте, деца! Аз се казвам Руба. Сега ще ви кажа как да направите най-вкусните бризалки. Ако някой си изядал бризалката, просто става пръчката и след това се прави бризалки, ама полезни бризалки. Първо ще ни трябва, разбира се, че плодове. Те са полезни. Ето така правиме. Хоп. След това ще ни трябва от двете. Кой искате вие? Искате двете? Добре. Ще го направим. Това какво е? Това е мед. Слагаме малко мед. Опа, малко. Нищо? Нищичко. И другото какво е? Това е кисело мляко. Ама много хубаво. Извинявайте. Нищо. Малко повече сложим. Нищо. Давайте. И сега какво правим? Добре. Сега го издържаме. Да. Раз, два, три. Много вкусно. Абонирайте се на моя канал и сложете лайк и камбанката. Чао за всички!